И какво става, хора? Аз съм Никосен 54 и в момента съм в моя синглплеер world. В момента правя кандидатура номер 2 за сервера Bombcraft. И да, сега ще ви покажа какво съм направил, по-скоро какво съм подобрил. Значи, ето, сложих лампи, направих къщичка за полшинки, тук си правим полшинки. Тук автоматична фермичка. Ето, сега ще ви покажа. Ще работи. Ето. Пада си водата. И ето, видяхте. Сложих трева. Тук един басейн, който добре се получи. Съжалявам, ако има лак. Да, сигурно ще има. Един момент само се стабилизира фокусът. Добре. Стабилизира се. Просто тук има автоматична ферма за кокошки. И кокошките са изчезнали. Добре, това беше автоматичната ферма за кокошки. Тук фермичка, която много хубаво стана. Тук е един enchanting table, тук къща, която не е задължително да се обзавежда, но аз се обзаведох. Ето, сега ще покажа и отвън как съм я направил. Ето, вижте. Ето тук. Ето. Тук ферма. Ферма за крави, прасета, всичко. Съжалявам много за този лак. Обаче не съм се рестартирал към по-надъна. Тук още една къща. И ми лагна, която се води сиромашка. Да. Ето. И да, мисля това ще е за кандидатурата. Да не ме приемат, защото много се постарах. И да, чао!